just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Необходимите продукти. Само едно уточнение, тъй като аз винаги си правя двойна доза и за да не ви обърквам, ще казвам количеството необходими продукти, които аз ще използвам. Инфобокса под видеото ще напиша точните продукти за една доза. И така, брашно 500 грама, 1 литър прясно мляко, 6 големи яйца. Купувани са за големи, но не ми изглежда чак големи. 2 щипки сол. Ще използвам ето такава хималайска розова. 2 супени лъжици пудра захар. 2 пакетчета ванилия. 2 супени лъжици олио ще отмеря. И 40 грама разтопено масло. Също така, тук съм си подготвила и сотичка. Ще ми трябват 2-3 щипчици. Да започваме. Така, да започваме. Пресяхме брашното в дълбока купа. Правиме кладенче. И в него ще излееме яйцата, разбити като за омлет или едно по едно. Аз няма да рискувам да слагам едно по едно яйцето. Ще го разбия в отделна чаша. Тук съм си приготвила чашка. Разбиваме 6 яйца. Сега ще кажа, че яйцата са много скъпи, са и така. Палачинки не правят чак толкова често. Така че можем да си позволим 1-2 пъти на месеца да си направим поне хубави палачинки, защото всичко може да се направи без яйца и без мляко, но вкусът няма да е същия. Разбивам яйцата. Сливам. В купата. От 1 литър мляко ще добавя само половината. Ако някъде в видеото се чува хъркане, да знаете, че моето куче хърка много и в началото, когато почнах да снимам, спеше в краката ми. Не знам дали е хъркал, само да предупредя, за да не трия цялото видео заради това, че ако се чува хъркане, това е моят боксер. Моят хъркащ боксер. Сипвате бавно. Може да използвате миксер, но на мен ще ми е по-лесно
на ръка, че докато изкара миксерата, да го включа, пък после да го измия, да го пребера. Добре ще ми е, ето така. Сипвам само половината мляко, защото е по-лесно да се разбият пуците, когато е по-малко количеството течност. Вече придоби много гладка и хубава консистенция. И сега е момента да прибавим 2 щипки сол. Разтопеното масло. Две супени лъжици олио. Мазнината се добавя в сместа, за да може да не залепват после, когато ги пържите. И наистина не залепват. Тази рецепта я имам, бях намерила някъде преди 15 години в интернет. До преди това не ми се е налагало да правя палачинки. Съм правила, винаги мама ги е правила или баба ми. Като се преместихме да живеем в Ирландия, си купих от Лидъл една плоча за палаченкарник, му казвам аз. 15 години изкара, той все още ще си работи добре, просто го закарах на лятната вила, а тук си купих нов. Тогава намерих рецептата тогава, след като си купих този уред, я намерих в интернет, не знам на кой, не помня на кой, имам си я записана и само по нея много ни харесаха как стават палачинките и години наред само по тази рецепта си я правя. Усъвършенствала съм единствено, не точно усъвършенствала, просто от мене си добавих, тъй като преди 2-3 години, може би повече, бях прочела някъде, че ако се добави малко, една-две щипки сода бикарбонат в сместа, палачинките ставали по-пукави, по-пористи. Моите те или иначе са пористи и без содата, но наистина станаха по-кафеви. По-такова златисто кафяво, когато се пържат, по-хубав цвят имат. Благодарение на содата и от тогава си добавям и сода. И така, добавихме мазнината, добавихме маслото, олиото. Сега ще добавя и пудрата захар. Както казахме, 2-3 щипки сода, бикарбонат и на тази смес добавям 2 ванили. На това количество. Вие ако правите една доза, си добавете само едно пакетче ванили. Тази година не можах да намеря, но добре, че миналата година си бях купила от Метро огромен пакет с ванилита, все още имам. Но вече като че ли тези пакетчета не ги намирам. Поне останах с такова впечатление лятото. Никъде нямаше пакетчета ванилия. И така, след като сме си добавили всички продукти, изливаме останалата част от млякото. Пак бавно го вкарваме. Тази смес винаги ми се получава по-гъсто. По-гъсто от нормалното палачинково тесто. Явно се зависи от брашното, защото сега според мен е една идея по-гъстичко. Аз винаги добавям още мляко, докато го докарам до нужната консистенция. Всеки път става различно. Ето, последния път, когато правих, беше още по-гъсто правих и в България. Дали от брашното, това беше много гъсто. Там сложих доста, може би една чаша още добавих мляко. Така че зависимост от брашното и големината на яйцата, но винаги си иска малко още да се добави. Така, ще добавя тук още малко.
може би около 100 мл добавих. И сега, когато започна да ги пека, ще видим дали ни трябва още. И така, след като сме си направили сместа за палачинките, я покриваме, оставаме поне 30 минути да постои. И така, котлона се нагря, плочата. С нищо ни я мажа. И слагам един черпак. От сместа. И разпределям равномерно с пръчетата, която върви заедно с тази плоча в комплект. Така, първата, винаги знаете, че или става дебела, или се разкъсва, или нищо не става. Да се надяваме, че сега ще стане. Изчакваме малко. На моят уред пека на максимална. Тази рецепта на тигани, никога не съм е правила на тиган рецептата и не мога да преценя, не мога да ви кажа, така че вие пробвайте. Първата е готова. Даже малко е позагорях. Тези палачинки да останат за следващия, на следващия ден, са си пак мекички, хубави, не се чупят. Идеални са за закуска, да си ги завиете с някаква плънка отвътре. Идеални са за торта, да си направите палачинкова, сега празниците идват. Така, по-удобно ще ми с дървената. Така, винаги когато изкарвам палачинката, слагам втората да се пече. И докато се пече от единият край, аз намазвам тази, която съм изкарала, с масълце. Ето така. Обилно. Все още не мога да си намеря място на камери и на... Но и това ще стане. Така. Връщаме към палачинката. Този път ще гледам да я измакарям. Стават много бързо. Линк към уреда. Уреда съм си го купувала от Амазон и ще ви оставя линк към него. Не беше скъп, не помня, миналата година си го взимах. Не беше скъп, но и сега не мога да се сетя, ще ви пратя точно линка. Това е оригиналната към, която са сложили. Идеал! Това е уреда, на който правих палачинките. Изключваме го. Единственото, което правя,
и да го запърша с суха салфетка и да го пребера, после като изтине. Палачинките, които се получиха, са около 27 броя. Можете да си ги замразите. Аз като правя големи количества, за да може да хапнем колкото душа си иска. И останалото можете да го замразите или да го хапнете на следващия ден за закуска. Последната стана най-дебела. Така че това е най-дебелата палачинка. Другите са ето колко тънички, мекички. Много са меки. Съм си взела такава коледна нутела и сега ще я отворим. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ако съм ви била полезна с това видео, харесайте го и споделете с приятели. А ако все още не сте се абонирали за каналът ми, направете го и не забравяйте камбанката, за да получавате навреме всички мои нови видеа. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи. Чао, чао! Just wanna look into your eyes. You know